Решение супервід паметник на Великия българин да бъде преместен от градинката на руския на местния парламент. Половината от него вече е пред музея. В навечерието на тази годишните ботови чествания проблемът излезе отново на дневен ред. Категоричното си несъгласие с това първият паметник на Христо Ботев, който е първият паметник въобще издигнат в страната ни след освобождението от турско робство, да не е в ниша пред музея, се обяви инициативен комитет от журналисти. Подкрепят ги много от жителите на града, включително общински съветници и експерти. Там, където сега сме позиционирали паметника, е повод за срам. От кого го крием, попита Васил Драганов. И като дойде гост на нашия музей, щеше да се вижда, а не да го скриеме. Така както аз казах, само този паметник му трябва още три самосвала земя и да го погребем. Защото е в такова място. От кой го криеме ние това нещо? Красимир Богданов припомни, че паметникът е построен с волните пожертвования на врачани, а не с общински средства, че то е собственост на хората и те да решат къде да му е мястото. След откриването му в края на миналия век, хора от Калофер са идвали пеша до Враца, за да се поклонят пред него. Ако ние смятаме, че трябва да посегнем на това нещо и на тези доблестни хора, които тогава са се опитали нещо да съградят, а ние само да рушим, нека го направим. Имаме нещо уникално, а не го ценим. Това е позор за Враца, допълниха от инициативния комитет. Заместник директорът на Националния исторически музей Цветана Кисьова каза, че има редица нормативни актове, които повеляват, че културното наследство не е наша лична собственост. Действително, правото за решение е в ръцете на общината, но етиката, изисквания, и аз в случая няма да подкрепя колегата Стоянов, той е абсолютно прав, за себе си това е един нов експонат в музея. Но за мен е инициативата да се възстанови паметника в автентичния му вид в градска среда най-добре ще отговори на нашата така. След дебатите кметът беше категоричен. Той обяви, че се спират всички действия по преместването на паметника до ново решение на местния парламент, с което да се определи достойно място на първия паметник на Ботев.